Здравейте от Бизнес Тренд. От години ние се занимаваме с проверка на класирането на уебсайтовете във връзка с работата ни по SEO оптимизация на сайтове. И в последно време решихме да дадем възможност на всеки един от вас да създаде акаунт в нашата собствена система за проверка на класирането и така с един клик да може да проверява класирането на сайта си в Google. Това става много лесно. Въвеждаме данните за вход, които всеки един от вас ще получи при регистрация в нашата система и влизаме в платформата, където сме предварително заредили за вас ключовите думи, които ще ни изпратите. Първото нещо, което виждате, е вашия акаунт. В случая ние сме поставили като пример нашия уебсайт. Кликаме върху него и веднага това, което виждаме, е графика Visibility, което означава видимост на сайта на база на думите, които сте посочили в Google. Това е изключително удобно, тъй като самото класиране на ключовите думи в Google означава определена видимост за хората. Знаете, че резултатите на първо место и второ, трето и така нататък на първа страница получават най-голяма видимост. Надолу са самите ключови думи и тяхната позиция. Ето SEO услуги, 18-та позиция, да кажем SEO оптимизация цени, 25-та позиция и така нататък. Това са съвсем пресни данни, които нямаше възможност да бъдат по-коректно проверени, но към момента за примера са достатъчно добри. Получавате пълен списък с думи, като може да ги групирате. В случая ние сме създали две групи, SEO и PPC реклама. Отиваме на PPC реклама и отново виждаме какво е класирането. Ето да кажем Facebook реклама, къде се класира сайта ни, виждаме Google реклама и така нататък. Седма позиция означава първа страница, седмо място. 33-та позиция, това се чете като четвърта страница, трета позиция. Човек лесно свиква с този тип подреждане. Другото интересно, което може да се направи, е да се добавят конкуренти и когато покажем конкурентите, ето да кажем нашите колеги от Cloxy, виждаме техните резултати съпоставени с нашите резултати. Всъщност още върви проверка на техните резултати, тъй като съвсем скоро ги заредихме, но може да видим техните резултати сравнени с нашите резултати. Също така от тук лесно скриваме конкурента. Може да преминем към половин годишен изглед, годишен изглед. Към момента статистиката ни е едва от няколко дни за този нов продукт. Ето защо тези статистики няма да покажат определена графика. За бъдеще ще направим ново видео, където ще има по-подробна информация за тях. Тук може да видим групите ключови думи. Както казах, имаме PPC реклама и SEO реклама. Вие може да създадете собствени групи. И също така конкурентите. В случая сме добавили няколко от най-големите сайта, които са наши конкуренти за Search Engine Optimization. Общо взето това е акаунта. Единственото, което трябва да направите, за да създадем вашия безплатен достъп, е да напишете вашия уебсайт в нашата форма, съответно да оставите един имейл. Сайтове на конкуренти, в случая просто ще копирам този сайт няколко пъти, за да видите как се случва. И ключови думи, като съответно групите, в които искате да попадат те, трябва да са в скоби. Да кажем, ако искате група нещо друго да изберем, автомобили, съответно продължаваме с ключовите думи, разделени с запетая. Да кажем Audi, Peugeot, Renault, BMW, Mercedes и така нататък. Следващата група, да кажем мотори и пишем Suzuki, Kawasaki и така нататък. Продължаваме да изброяваме думите. Съответно, когато натиснете изпращане, до 24 часа ще получите едно съобщение на вашия имейл, за да си въведете вашата собствена
парола. Ето това представлява имейла, който ще получите, а в последствие ще получите ето този confirmation. Това са двата имейла и те ще бъдат от NoReplay, Business Trend. Очакваме вашата регистрация. Между другото, подобна регистрация и в Facebook, така че може и през Facebook рекламата ни да го направите по абсолютно същия начин, както през формата за сайта ни.